България има подготвени 2000 парамедици, които веднага могат да започнат работа в спешната помощ, но щатни бройки за тях се оказва, че няма, въпреки отчаяващата липса на кадри. Назначени са едва 150 души и то предимно в три области в страната. Защо нещата изглеждат по този начин у нас и възможно ли е голяма част от парамедиците да започнат да помагат на пациенти, които са в спешна ситуация, с спешните реанимобили? Говорим тази вечер с Ива Пихливанска и Георги Войко. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Чета от няколко дена тези цифри. При 2000 обучени парамедици само 150 практически оперативно работят. Как обясняваме тази голяма разлика и какво правят останалите хора с медицински познания или образование? Голяма част от тях емигрират, за съжаление, защото образованието в България се признава почти в цяла Европа. Образованието на парамедиците? На парамедиците се признава почти в цяла Европа. Казвате ли, че в България обаче законодателството ни не го признава и тези хора не могат да влязат в... Точно така. Защото? Това е генералният проблем, че професията не е регулирана. Не са регламентирани дейностите. Тоест, куца някъде законодателно нещо, трябва да се пипне някакво текстче, някъде да се сложи запетайка. Не само да се трябва да се изгради цялостна нормативна уредба за професия парамедик. Ние нямаме нищо, освен едни държавни образователни изисквания. Какво се, да включим в разговора и Георги Войков, какво се случва с вашите колеги, които имат познания за парамедици, могат да оказват първа помощ, биха били много голяма глътка въздух в системата на спешната помощ. Те какво правят? Стоят без работа, шофьори на линейки са, санитари ли са, какво са? Ами не, както каза колежката, голяма част от тях отиват в чужбина, тъй като нали, заплащането е различно, но голяма част от тях не работят или се занимават с нещо друго. Имайте предвид, че професията на парамедика е призвание. Доста хора са го записали и завършили, защото искат да помагат на хората. И всъщност ние това искаме да ни бъде дадена тази възможност. От тези 2000 човека да кажем, че 1000 започнат да работят, това са 500 екипа, които в момента могат да отидат и да помогнат на структурите на спешната помощ в цялата страна. Това никак не е малка бройка. Какво трябва да се промени в законодателството, за да могат тези хора да влязат в системата на спешната помощ? И толкова ли е сложна тази промяна, която трябва да бъде направена? Аз не съм юрист, не мога да кажа колко е сложна. Колежката може да каже, но въпросът е, че ние искаме възможност тази професия да бъде регламентирана по начин, по който да е ясно аз какво мога да правя, докъде ми стигат правомощията, какви медикаменти мога да използвам, в какви случаи. Идеята на парамедика е, че той живото поддържа и транспортира пациент жив до болницата в спешно състояние. Което съвсем не е малко. Ами, не е. Какво трябва да се промени в законодателството, госпожо Пихливанска, защото от всичко казано до тук, аз оставам с впечатлението, че не е нещо, кой знае какво, което законодателя трябва да свърши. Въпрос на инициатива, на желание или на нещо друго е? Въпрос на инициатива от съответните министерства, преди всичко. Министерство на образованието и науката и Министерство на здравеопазването трябва да поемат тази инициатива, да се регламентира професията, като се стартира от държавните образователни изисквания да са унифицирани и да са в унисон с необходимостта и дейностите, които парамедикът действително трябва да извършва в спешна медицинска помощ. На второ място трябва да се създаде наредба, регламентираща дейностите, професионалните дейности, които парамедиците извършват самостоятелно и в екип, във връзка с трета и четвърта степен на квалификация. Което означава, че ако всичко това се случи, колко време ще е необходимо, за да минат подобни законодателни промени? Един такъв проект може да отнеме не повече от 6-8 месеца при желание и функциониращо Народно събрание, разбира се. В кои градове на страната, според вас, тези парамедици веднага биха могли да се включат само в големите областните центрове или включително и в места, в които достъпа до медицинска помощ генерално е много затруднен, просто защото няма лекари? Абсолютно навсякъде биха били полезни парамедиците, включително и в спешните отделения на лечебните заведения. Какви са заплатите, които парамедиците у нас получават на фона на работещите в спешната помощ? Поглеждате ме с усмивка, но ми се струва, че ще ми дадете плачевен отговор. Ами, да кажем, че са малко под или малко над 1000 лева.
заплатите. На парамедик за месец. Да. Това също не е ли, как да кажа, фактор, който отказва хората? Ами абсолютно, имайте предвид, че при нас образованието никога не спира, освен курсовете, които ние завършваме за парамедици. Ходим на международно признати такива, които са за примерно контрол на травми и за спешни състояния в педиатрите и така нататък. И си ги плащаме сами. И в един момент, когато един човек е изсипал една, да кажем, почти 5-цифрена сума, за да се обучи, когато му каже тела да работи за 8-900 лева, той не е много мотивиран да го направи. И каква е алтернативата? Възможни ли са някакви частни практики, някаква работа към медицински център, курсове, обучение по първа помощ, знам ли? Има някакви алтернативи, но не е това идеята на парамедика. Парамедика трябва да работи в състояние на спешност, да спасява човешки животи и да ги кара до болница. Разбира се, всеки намира нещо, което да прави междувременно, но всичко започва с рамката на професията и след това тази професия да се използва по предназначение. Ние работим в състояние, в което спешните случаи и неотложните случаи се мешат един с друг. И съответно отиваме на някакви ситуации, които не са за нас. Просто не са спешни. Със сигурност отивате и на адреси, на които информацията, която ви подават, не е вярна и не е изобщо спешна. За съжаление, да, има хора, които... Злоупотребяват. Да, абсолютно злоупотребяват. Те знаят какво да кажат на 112, така че примерно ние да отидем по-бързо при детето му, защото примерно имало гърч, обаче когато отидем на място се оказа, че той има температура. И съответно искат от нас, ми изпишете му лекарство, така и така сте дошли. Да, ама аз съм парамедик и защо не ми е работа да изписвам лекарства. Аз би трябвало да работя с 5 медикамента, които трябва да могат да ти спасат живота и да те закарам до болница жив. Нали, има други хора, които учат много повече от мен, разбират много повече от мен, които трябва да извършват лечението и профилактиката на тези хора. Добре, да, ето сега говорим си за законодателство, говорим и за тези злоупотреби ежегодно. Единната система, центъра, спешния телефон изнасят и статистика, каква част от сигналите са фалшиви, съответно и някакви доста според мен символични глоби. Трябва ли в тая посока да бъде променено законодателството с много по-сериозни санкции за хора, които злоупотребяват, както и вие казвате, искат спешен екип за нещо, което изобщо не е толкова спешно, или генерално подават фалшиви сигнали? Даже имало случай, реанимационен екип се разкарва на изобщо код зелено, въобще даже не е спешен. Което означава, че някой друг в това време може да има нужда от този реанимационен екип. Е възможно при ПТП да умира от това нещо. Просто самите хора, самосъзнанието трябва да се промени. Въпросът на личната отговорност. Въпрос на лична отговорност, но глобите биха помогнали. Между другото, ако бъдат в момента, няма глоби. Ако, как да кажа, с евентуално следващото правителство разговорите в тази посока тръгнат, оптимисти ли сте, че нещата могат да се променят? Винаги да. А до сега не сте ли имали разговори с... До сега сме говорили с служебното правителство и получаваме пълна подкрепа и разбиране от тях, за което сме изключително благодарни, защото в последните 4-5 месеца от учредяване на Съюза на парамедиците в България сме имали огромно съдействие и сме изговорили повечето от проблемите и стъпките, които трябва да бъдат направени, за да се реши. Проблема е, че при експертите може би няма да има приемственост. Не знаем, ако се сменят експертите в работните групи, дали ще имаме развитие по този въпрос с парамедиците. Знаете, сменя се ръководството, сменят се експертите, всичко започва от начало, няма приемственост. Но, добре, ето, вие имате вашите доводи. Казвате 2000 човека подготвени. В момента само 150 от тях работят. На фона на недостига на лекари, генерално в национален план, на фона на недостига на спешни екипи, това не е ли достатъчно като обяснение или какво казват ви? Ми тези хора не са достатъчно подготвени? Няма... Не, никой не е казал, че парамедика не е достатъчно подготвен. Напротив, защото това означава, че Министерството на образованието и науката не си е свършило работата, за да изработи държавния образователен стандарт, който ще ги подготви добре парамедиците. Напротив... Казвате ли тогава, че този стандарт за обучение на парамедиците е трябва да добър? Се актуализира. Да се актуализира. Не, трябва да се актуализира
Той е направен за евакуация, за спасителни дейности, но не и за работа в спешна медицинска помощ. Просто самите учебни планове трябва да бъдат ревизирани основно. Какво трябва да се промени в тях? Трябва да се включат, отделно, че трябва да се включат дисциплини, които действително са от спешните състояния. Хорариумите трябва да се разгледат, защото няма хорариум в държавния образователен стандарт в момента, което е... Което означава, трябва всеки да може имаме... да ги тълкува как си всеки, иска. Който обучава парамедик, може да си го тълкува както иска. Слава Богу, ние поддържаме тясна връзка и с самите професионални колежи, които обучават парамедици. До сега нямам случай, в който да съм видяла учебна програма и да не съответства на европейските изисквания. Не говорим за в България, нямаме изисквания. Но на европейския стандарт на обучение на парамедик. Хората правят всичко възможно, въпреки липсата на държавен образователен стандарт адекватен. Но въпреки това, когато е регулирано, всеки може да си тълкува от колежите каквото както прецени. Mm-hmm. А когато всичко е регламентирано точно и ясно, те ще има и проверки. Кажете ми, господин Влайков, как, разбирам, имате наблюдение за това как работи тази система с парамедиците в различни държави по света. Как е регулирано това и може ли да вземем модел от чужбина, който наистина работи? Не едно към едно, но в частта, в която можем да приложим към нашата спешна. Значи модел на готово не може да вземем, той трябва да се адаптира при всички положения, но пък има много модели, които можем да вземем идеи, не е нужно да откриваме топлата вода първа. Спешната медицина се е развила доста последните 20 години и всъщност парамедика доминира в спешната помощ в цял свят и това е, един процес, който няма да спре. Това, което мога да кажа за чужбина, първо там парамедиците работят винаги в екип по двама. Двама парамедика с един шофьор, като отидат на едно място, могат да свършат страшно много работа в условия на спешност. А другото нещо е, че примерно там, където съм бил, на един таблет, ако парамедика отметне, че този човек не е спешен... Той злоупотребява. Той не получава глоба, той просто получава фактура. Защото ние така или иначе ще го третираме и така или иначе той ще отиде в болница и проблема му ще бъде решен. Въпросът е, че той просто ще получи фактура за медицинските услуги, които е използвал. Нали, така че там така е уредено и хората това нещо са напълно наясно с това и никой не вика ли нека за глупости. Да, по този начин се елиминират вероятно и част от злоупотребите с ясното съзнание, че накрая някой плаща сметката. Ами то винаги е така в здравеопазването, особено на други държави е доста скъпо. В България държавата обикновено плаща сметката, което вие сам казвате не е най-правилният модел. Добре, казваме, има достатъчно подготвени парамедици и в момента върви обучението на други, предполагам. Има ли обаче достатъчно линейки, в които тези хора да влязат, защото при най-добър сценарий, вие казвате, 6 до 8 месеца са необходими чисто в законодателен план. Ако това се случи, има ли достатъчно линейки, шофьори на тези линейки, които да посещават адреси с тези парамедици, защото добре, пускаме ги тези хора, ама ако няма къде да работят. Линейките като машини, не знам колко има, но сигурно има повече, отколкото се използват в момента, нали, заради липсата на екипи. Другия момент е оборудването и екипировката на тези линейки. Доста от тях са морално остарели, нямат нищо общо с това, което трябва да представлява една линейка. Защото при нас линейката е един бус, който е красиво налепен отвънка и вътре има 5 неща за апаратура. Истината е, че това нещо е доста по-сложно, с много по-интересна екипировка и по-модерна. И всъщност екипите, които работят вътре, те трябва да могат да са запознати с съвременните тенденции в спешната медицина. И линейка трябва да е оборудвана така, защото в един момент се получава така, че аз уча ни неща, след това отивам на линейка и те не съществуват там. Добре, как да кажа, значи се къса връзката между обучението и това, което после на практика се случва ли? Не, ние говорим за съвсем друго. Те се сменят, непрекъснато оборудването се сменя в линейките, но ние не в реална среда имаме обучение на линейките, така че не. По-скоро, ако има недостиг на линейки, това вече Министерството трябва да вземе решение как да се увеличат екипите. Но имайте в предвид, че има и много специалисти, които са в пенсионна и много надпенсионна възраст. И просто защото така, няма кой да работи. Просто защото няма кой да работи. Тоест близките 5-10 години това ще стане доста по-голям проблем, отколкото е в момента. Нали? И затова се опитваме от сега по някакъв начин това нещо да бъде предвидено и урегулирано. Ако може да влеете хората в спешна помощ, които в момента се обучават за парамедици и вече са обучени, нали, това до значителна степен ще смекчи проблем. Но като казвате да внедрим тези хора,
аз прочетох, видях някои от хората, които са против това, казват, че всъщност обучението, подготовката на парамедиците не е достатъчно, не може да се разчита, че във всяка ситуация парамедика ще има правилната преценка. Основателни ли са тези критики? Защото реферирам към това, което и вие казахте преди малко. Трябва да бъдат по някакъв начин обновени програмите, по които става това обучение. Парамедика се обучава в момента. Аз казах, че не съм намерила парамедик, който да не е обучен по стандарт европейски за момента. Тоест, ние имаме едни, въпреки системата, въпреки условията, в които те работят, едни доста добре обучени в масата си парамедици. Тези хора, които казват, че може би обучението или образованието не съответства на медицинските стандарти, просто не са запознати с програмата, по която се обучават парамедиците, и те не са длъжни. При положение, че не е регулирана професия, естествено, че един друг медицински специалист ще каже, да, но вие научите достатъчно. Той няма как да е сигурен какво знае парамедик. Така. Обаче от това, което казвате и като финал на този разговор, аз оставам с впечатлението, че държавата е измислила механизъм и програма за подготовка на тези кадри, като обаче им казва, вие ще се научите, обаче после се оправяйте. Работа за вас няма. Малко така ми изглежда. Ами така изглежда, за съжаление. За това се опитваме и да го променим. И другото е, че медицинските специалисти не знаят ние какво можем и на какво сме обучени. Съответно е нормално те да се чувстват несигурни, да кажат ми, че щом не си учил 6 години, значи не ставаш. Но истината е, че парамедика работи в условия на спешност. Мен не ми трябва да знам това, което знае той. Мен ми трябва да знам 10 спешни състояния, да му докарам човека жив. Там нататък има хора, които се оправят с това нещо. Оптимисти ли сте, последно изречение, госпожо Пехливанска, че тези промени ще минат, или смятате, че държавата не вижда това като приоритет сега в тази особена ситуация? Тези проблеми са промени са неизбежни. Просто няма как да не се реформира спешната помощ. Няма кадри, все по-малко лекари ще има, да, които да работят това, което в спешна каза помощ. И Георги Влайков, няма как все да не по-малко се реформира. Ще стават заради многото хора. По естествен път, нали, да. Но да не е за сметка на човешкия живот. Това то се молим. Няма за какво, всички. Няма за чия друга сметка да бъде. То за съжаление, е ясно, че, да, за това се борим. Ще останем без хора, които да ни посещават при необходимост. Благодаря ви много за участието и ви пожелавам успех в преговорите и в тази борба. С този разговор завършва и предаването днес. Останете с нашата програма, за да видите прогнозата за времето и централните новини.